Здравейте! Днеска клип се казва за предизвикателства епизод 1. Той само ще участва. Кажи здравей! Кажи здравей, бе! Здравей, голубради, дядо Дрангишев. Така, нека да започваме. Аз ще го давам продукти, той ще яде. Просто предизвикателство е от София Тодорова и изяж ябълка с кора хляб. Сега да ще го изяде. Няма, ще повърна. Да, само да ето го, ябълка с кора хляб. О, смосната ръка, да четирите пъти. Не, пълне. Бабо, откройте! Не, бъде! Кой да се разболея? Да си там принтера да ми свети. Добре, и тя си блъква, защото ти да си. Не бута! Накрая, брашот. Тя отвеща пише. Не, ще повърна. Много, не, да се така, ще го изплиш. Няма где да се плюя да стане. Ще изядеш чефана, обаче си. Айде я, да гледат. Наведнъж. Имам дърда. Ти там стой! Изпини! Брашното ще вземе. Не, чакай! Не моля пада. Да, много кисел. Не кисата. Не само едно резен ще мога да изглeda. Как е това да е пада? Да, ау, отсето. Не, иди го разбава. Как се е кисел, бе? Иди го да видиш. Ме ти го влиза. Иди да глупости. Кисел. Стай го там на масата и остави черчени. Я да варим. Я дам също. Не, аз ще пия поди. Довете да поди малко. Не, аз да изтега. Да пие винце. Трябва да стане. Садим се отрова и живота. Стига си влазе. Иван Кутен. Не, на капка стига. Стига ти. Ой, малей, това ще повършва. Ще се причепен. Някой да ме капва за причепен. Чак ми се свиха ногти. Дано сваля да взема за лоето. Айде, лапай, Не да вземам брашнота за малко. Обръщат и вас знам. Дай малко брашно да сложиш. Да. Какво има сега брашното? Сусам! Какво ти сам? Ти чемки? Да, не чакай. Да. Дай да сложим! Ама ще стане на тесто и ще залепи зъбите. Дай да. Избийте всичкото.
Ма дай да бъдат на тъй. Не, няма да ти го дам. Изпитуй. Айде. Ма после пък трябва да пия пак вода. Не то да залепне устата ми. Не, не го изплюй! Няма го плюя как? Tako je prvo da ga mnogo se skulajno. Сълзите ви тръгнаха? Затваряй, така правим един. Сълзите ви тръгнаха? Виждаш как? И оня лук и този цвет на заварящото стомаха и той брашно. Ай, че за лошо цвет. Я статайде. Чакам да бъде, тъй като ще те разбира, тъй да се зарадва. Не, да ми кутка чела, ще ви всяко се получи. Нали той има още ли му трябва? Не разбира. Я го бъдеш. Да те слушам те да споиш яко. Добре, ами видеото приключи. Приключи. Да няма ни е хубаво. Да се по-близо до туалетната.